Коледа, аз съм дядо. Аз съм Коледа. А това е дядо Коледа. А може би не е дядо Коледа, кой знае. Това е Дашчето. Така, ние сме тук защо? Защото искаме да направим най-дългото коледно видеопослание, в което може да участва кой? Всички, които срещнем през следващите 7 дена в цяла София. На основните места. На Попа, на Булбанк, може да ги видите всичките от нашия сайт. Той прави реклама, но както и да е. Ако все пак не се срещне с вас, тук вие имате огромното желание да участвате в най-дългото коледно видеопослание, може да го направите съвсем спокойно. Къде? В интернет. facebook.com/за Коледа. За Коледа. Където, ако не ми срещнете, пък искате да участвате, можете съвсем културно да се запишете с вашия Ама трябва да е много културно. Да бъде културно, да с вашия телефон, апарат, веб-камера или каквото друго може да излъчва видео. И може да поздравявате всеки. Мама, тате, батко, сестрата, комшията, Леля Сика от горния етаж, Веско Маринов. Веско, но без песни на Веско. Жалко. Ще запишете да аплоднете клипчето си и ще имате уникален, невероятен, бомбастичен шанс да участвате в най-дългата коледна видеочеститка. Само в навечерието на Коледа ще бъде публикуван този интересен филм и ще може да го гледате. Да гледате себе си, да гледате всеки, който е участвал. Така че, да, а седмица по-късно, в смисъл по много година някъде, ако успеем да изтрезнем от тогава, ще може да видите и така наречения мейкинг на цялото това нещо. Като, например, гафа като този. Освен да ви пожелавам весела Коледа, очаквайте ни. Чао!